Здравейте! Втора част на анализа ми на Диви и красиви. Обхващаме втори и трети епизод днес, тъй като са по-кратки. Отваряме с третия съществен синхрон, който давам за тея. И отново наблюдаваме подбора на думи. Все по-силни емоции изпитвам към нея. Не казвам позитивни или негативни, най-вероятно и двете. Силни притеснения, че не сме един за друг, ни се разминават ежедневията и светоусещането ни е различно. Т.е. още от тук загадвам, че няма как да се получат нещата и комуникацията не върви между нас. Не още от тук, ние го правим постоянно. Тя също го прави този епизод по синхрони. Тук наблюдаваме така наречения overhand, когато на някой му е леко неудобно или пък няма достатъчно самочувствие, вместо да прекърне човека. От време на време просто ръката му седи така във въздуха, котката ми си играе. Език на тялото, виждаме, аз отново се смея и седа на разстояние от нея и си местя ръцете постоянно. Тя пак се бръчка, няма ми доверие, нащреке постоянно, не харесва какво чува и така. Друго нещо интересно, тя не спираше да си играе с косата и да си оправя. Бях сигурен, че това означава нещо, но не знам какво, може би жените ще ми помогнат тук. Чувал съм легенди, че това значи, че жената е незадоволена, ама не намерих никъде литература, която да го подкрепя това. Аз си мислих, че е свързано с самочувствието и че постоянно мислиш как изглеждаш, вместо да мислиш за разговора, примерно. Има един момент, в който я хващам за любовните дръжки и за една секунда отново търсих физическа близост по някакъв начин, да мога да оправдая. Все пак там казва ми, дължен бях за момчетата. Отново това беше навика моите приятели да се посмеят докато го гледат. Тук една критика към мен, попрекалих с тези комплименти. Бях и казал, много яко, че ти си много на ти със себе си, но реално погледнато тя изобщо не е на ти със себе си. Аз иска да кажа, че тя не се срамува. Какъв човек е, в което еми хубаво, еми лошо. Зависи какъв човек си. Но като се замислиш, тя много бяга от себе си. Тя не е на ти. Постоянно пие, гримира се по 5 часа на ден средно, примерно. Разсейва се с повърхностни неща, които действително не я интересуват и не адресира нещата, които и затрудняват ежедневието на емоционална основа и така нататък. Тази сфера съм още по-виновен и аз. Тъй като ми е много по-лесно да се разсея с писане на песни, отколкото да адресирам проблемите си и как трябва да работя по тях, за да спирам да досаждам на хората и на себе си. На тази среща може да видите как реагира тея, когато и върнеш някаква обратна връзка и критика. Аз казвам малко повече, сякаш се притесняваш какво мислят хората за теб, което за мен беше очевидно. И може да видите тогава тя как реагира. По-късно и като казвам за монолозите, тя казва, ти искаш да кажеш, че аз водя монолози, така ли? Всички знаем в Ергена, че това е монтирано и не е така. Аз там се смея и казвам, ние не знаем това, защото очевидно не е така. Но да, трудна комуникация. Тя там ме атакува и казва, ти не спираш да обсъждаш аз откъде съм и как съм от Ергена, не спираш да говориш за камерите и така нататък. Аз два пъти споменах, че от Ергена, доколкото си спомням. Първият път беше на самия коктейл. И второто беше отново някаква шега, която беше свързана с самия Ерген Алек. Не помня каква беше. Когато почнахме да излизаме на срещи напред-назад всички, беше като е в Ерген, аз направих някаква шега. Но това беше по-скоро и с цел малко да приравня игровото поле, все едно, защото хората сякаш и всяваха, може би и аз включително, повече уважение, повече респект, отколкото беше нужно, защото си мислихме, че тя е някаква, кой знае, звезда. И хората ги беше срам да говорят по тази тема. Докато аз казвам, тя участва в Ocean Reality, голяма работа, със сигурност е и по-опитна от нас ден, нещо такова. Но смешното беше, че аз и тя всъщност бяхме доста обиграни в контекста на Емс. Си бяхме себе си, тъй като ни беше пределно ясно колко е важно да бъдеш себе си пред камера, защото и тя има опит, аз съм имал опит, така нататък. Еми ги мислихме, защото имахме идея какви качества наши трябва да покажем, за да стане шоу. Така че тук по-скоро и двамата с нея бяхме виновни. Друг смешен момент, когато повтори тук и сега 4 пъти, примерно, аз тогава си спомням, ако още веднъж го каза, това ще изгуби смисъл, това словосъчетание. Но това се случваше много често. В някакви моменти просто мозъка изцикляше и повтаряше дума след дума една и съща. Може да го видите един от на 10-11 епизод, когато на Симеон му казва 6 пъти, примерно, опит. Това е опит и нищо повече от опит и така нататък. В началото тия моменти много ти досаждат и после като ги превъзмогнеш, става една разкошна комедия. Втория ми любим момент в шоуто, не знам дали го споменах в първия епизод, а именно точно как си му и казва на Алина, то мъжете и жените вече е различно, вече няма нужда да си алфа мъжка, аре сега има тук някакви войни, той ще мини. И това го казва нали, на рускиня или на украинка, не съм сигурен, просто съм се спълкал да се хиля с приятелите си. Отново, което показва, че в реалитито имаме нужда от такива образи, за да се смеем и да се забавляваме и да има контраст, дали трябва да има от двете неща. Това отношение продукцията според мен трябва да спре да се тупа по гърдите, че не са заложили на сир, а да кажат, опитахме се да вкараме възможно най-много качество вътре и до там. Защото Симеон е най-силният играч според мен. И с изказвания, за които аз ако ги кажа някъде ще изям шамар. После аз се връщам след срещата и веднага казвам какво се е случило, как водим монолози и така нататък и няма комуникация.
но мен ми е интересно и ще видим какво ще стане. Тоест, играчите също им давах тази информация, не ги заблуждавах. Една недооценена шега казах, че в турски сериал, като в песен на Любо Киров, трябва да знам, че ти ще бъдеш тук с мен, тук и сега. Отново, вътрешна с приятели, понеже сме фенове на музиката и всяка една песен, която той е писал текст, го има този елемент, но те вътре не знаеха кой е Любо Киров. Айде, знаеха, някои знаеха. Ивака се обличаше топ. Поне на мен ми харесва някакво по-такова артистично. Давам четвъртия си синхрон за тея, в който, т.е. те го излъчват. Аз го бях дал на 8 или 9 епизод, след като Елена ми беше казала, аз ще гласувам за теб. Или беше след като ме попитаха за взаимоотношенията ми с Симона и аз казах, че те са много добри. И тогава бях казал, след като изборихме няколко момичета, казах, имам опции, не е като да нямам, но решавам да се саботирам с тея отново, за да ви дам тази информация. Но те го излучиха много рано. Мисля, че го бях излучили на правилното място. И отново за мен не е подвеждащ синхрон. Една много важна защита тук за тея, понеже цяла България е кенсълна, че тя ми се е била врекла на мен. Заклели сме се едва ли не и после отишла и ме изневерила. Първо, това е по правилата на играта. Второ, никъде тя не ме е карала да се разбираме за някакви важни неща. Тя наистина просто каза, искам да бъдеш тук и сега. Не искам да ме лъжеш. Не искам да, усещам, че има нещо, не искам да ме нараняваш. Аз казах, окей, ще бъда тук и сега с теб. И за двамата не значиш абсолютно нищо. Но никъде не ми е казвала, аз няма да ходя да си пробвам другите опции. Така че, отново, хората решиха, че сме в много по-голяма връзка, отколкото сме, тъй като се показваха сцени, в които се смеем и се забавляваме заедно. Нещо такова. Но ако гледаш внимателно, никъде го няма това разбиране помежду ни, извън нормалното стратегическо, вътре да сме в играта и да си разменяме гривни. В един момент. В този разговор може да ме чуете как им казвам. Не водихме особено стойностен разговор, за да намекна, че не сме един за друг, но после го спасявам да не излезе грубо и казвам, това бяха просто опознаващи разговори за зодии и така нататък, основни, които да се разчупи леда. Сега тук отварям темата за външния локус на контрола или така наречената българска дума екстерналност, в която вътре имам чувството, че много не поемахме отговорност за действията ни, а просто ги прехвърляхме върху нещо друго, което не зависи от нас. И някакси все другите ни бяха виновни. Примерно, Стиляна не харесва Жорката. Защото Жорката е заряза. И той, вместо на синхрон да блесне с някакво джентълменство и да каже, така и така, аз може би не реагирах най-правилно в тази ситуация и напълно разбирам защо тя сега си пасва с Ивайло, но честно казано, от малкото разговор, който проведох с нея, може би нямаше да се напаснат нещата помежду ни, докато той казва, аз имам чувство, че няма как да имам доверие. И това е синхрона. Отново, може би просто отговарям на някакъв дирижиращ въпрос. Смешен разговор между Ивайло и Стиляна, в който той казва, пиеш ли? Да, това е супер яко, което показва и наивността на Ивайло, просто за да я впечатли и хвърля някакви неща във вятъра, които и той не мисли и после го настига и го захапва по задника това. Стиляна казва това, което всяко 20 годишно момиче казва в опит да бъде оригинално. А именно, аз съм надраснал дискотеките, аз вече не хода, аз съм си взела каквото имам да си взимам, сега съм се фокусирала върху важните неща в живота, работа, кариера, учене и така нататък. Аз не пия, не пуша, там е много просто, много е селско. И после показва абсолютно същото държание на места. Тук за мен много повече ще ме спечели момиче, което казва, аз съм на 20. Си правя каквото си искам и така. Някой, съмнявам се, някой да има проблем с това, всички са били на 20. И ние казваме, окей, оправи се, супер, поне не се заблуждаваш. Така че, да. И мисля, че и останалите момичета в някакъв момент държат да ни обяснят как се занимават с правдоподобни, праведни неща. Тия думи не значат нищо, грешно ги използвам. Вместо просто си кажат, в момента съм на този етап. И толкова. И не се гордея с това. Сега аз ви споменах в първия епизод, че Йоан като сложи очилата беше друг човек и аз го дебнех. Обаче той не ми подаваше в разговорите. Опитах се да го вкарам в някакви по-интересни теми. И накрая го питам, топ 3 момичета ми дай. Защото аз знам, че той ще ги нахлеби в някакъв момент. То се окаже, че вече го е бил направил. Докато тук, като е пред камери, той ще се опита да ги хвали, да поддържа тази маска на този човек, когато всички обичат. И се получи доста добре. Може да видите и колко много съм се отпуснал, когато те няма в стаята, защото вече не съм на работа, а мога спокойно да се забавлявам. Наблюдавахме и други разговори в този епизод. Не знам дали просто това е излъчено, но наистина хората отново не си задаваха достатъчно въпроси. Аз като чеклист исках да мина при всички и да ги питам 5 неща, за които да мога да ги опозная, да знам какво да очаквам от тях, па и да направя някаква смислена връзка. Аз най-вероятно съм прекалил, защото хората бяха на щрек, като им задавах прекалено много въпроси. Сякаш по някакъв начин ще използвам тази информация срещу тях. Но със сигурност има някаква среда, в която все пак да знаеш какви са мечтите на един човек, какво работи, харесва ли си работата, какви са му взаимоотношенията с бивши приятели и така нататък, какво си мисли за шефа. Мога да познаеш така един човек. Докато разговорите наистина бяха
на едно повърхностно ниво, в което да сме сигурни, че няма да кажем някаква тъпотия. Сега, ако някой си мисли, че Йоан е прецакан от монтажа и излиза, че е говорил само за пили, за диетата си, за себе си, за мускулите и визията си, как това му е работа, аз ви казвам, че монтажа ви спести много негови такива красиви, суетни и кратки монолози. Той наистина ни разказа играта вътре, просто... И най-смешното беше, очевидно момичетата им беше до тук от това нещо, още на втория ден, но той продължаваше да си го говори. Една кратка сцена, неизлъчен разговор, най-вероятно, защото не е бил романтичен, между мен и Ина, в който виждате отново, че имахме доста приказка с нея, ни беше приятно в компанията, но и двамата се усещахме, че сме тук поради някакви други причини и наистина говорихме много, заобикаляйки нещата, но ние си се разбирахме. Йордан изглеждаше така през 15 минути, след като Ина му каже нещо, много бързо се сърдеше, много му пречеше и отново, може би се повтаряме в миналите епизоди по подкасти, с Имо редовно ходихме да му кажем, не обръщай внимание. Той вика, да бе, прав си, обаче си бели едно и също. Сцената между Ивайло и Стиляна има някакъв чар в непринудеността, но отново, сякаш и двамата се притесняваха, че нищо не се случва покрай тях и си изстреляха сторилайна напред с една целувка, която е естествена, бързаш да се целунеш някого в реалити. Аз не мисля, че толкова трябва да се бърза тук, нали, освен ако не си някакъв шоков играч, като Симо. Но сладки са. И после сцената, с която Йордан официално стана бейбифейс, или т.е. герой на реалитито, в който просто хвана Ина и я метна на леглото. Аз даже го гледах този епизод в компания с жени, които си казаха, нали, в очите им се пише, че някой да ме метне и мен така гати. И отново, много често хората, които те мятат така, наистина могат да те заредят с много енергия и да ти създадат моменти, но ще ти създадат и според мен някои други моменти, които не търсиш толкова. Тук виждаме и как в момента, в който Ина го реже веднага и той изведнъж като детенце седи и дава назад. И хората още повече го харесват, защото виждат емоционалност и тук вече влиза и състраданието, любимото на българският зрител. Сякаш, може би вече не толкова. Вижте го, той наистина обича, тя му казва не. Съответно, сега трябва да мразим нея и да обичаме него, защото той е чист. Мисля, че това лека по лека се изпарява. Хората виждат проблема с това мислене. Че вината не може да е само в един човек. После пак имаме една скучна сцена с Тея, в която се смея. Тя ми казва, отваряй си картата и ми сочи към панталоните и към ципа. Аз викам, окей, това трябва да го адресирам. И казвам какво да отваряме ли си какво. За да показвам романтиката, този музикант, който постоянно намеква за секс, дали уж в точните моменти, но под деливарито ми се вижда, че нито на нея харесва, нито на мен. Аз знам, че прекарах страшно много време в кухнята да мия чини и да слушам, но като ме видя тази кухня, наистина получавам леко PTSD в рамките на шегата, разбира се, тъй като се пушеше вътре задимено от 6 до 6 и се викаше от жените постоянно. Тук е една странна сцена, в която не се разбира нищо, пускат една страшна тъжна музика и показват играчите как се оплашни от Йордан и това беше нещо просто, защото излизаше от някакви стаи и удреше стени. Разбира се, това е информация, че този човек не може да си контролира толкова добре гнева, но аз доста там го защитавах, че не е насочено към никого това и не е толкова страшно и да се стягат, да не се ленце толкова, но в същото време на него му казвах, ако продължаваш да го правиш, наистина хората ще имат едно на ум и това не е в твой бонус, но отново него пълно се кефът за емоционалността, така че плюсовете при него са повече от минусите. Но заради това се случи тази сцена, хората наистина бяха притеснени. Той беше ядосан, защото тя го разкара от стаята му. Това ми, че го разказах и той спеше в коридора. Някакви такива истории. После се показва, преди да се забият, двете сцени между Тея и Симо, в които едва се завързват разговор, но всъщност си личи помежду им, че всъщност много се харесват и че е въпрос на време да се случи. Много хубаво е обработено с кадри на мен, как свира и изглеждам тъжно, но всъщност аз там се чуда какъв е примерно следващия акорд, защото се опитвам да им свира някакви испански песни, понеже хората исках само латино. Аз не знам. Отново, това разбирам, че звучи смешно, все едно, айде, ти тогава си се притеснил и сега измисляш някаква история за акорди, но това ми се случва в главата там. Преди първата церемония ни извикаха всички и питаха кой мислиш, че отпадне и всички казвахме Николета, тя няма матч и никой не я харесва. А пък за мъжете, като ни питаха, ние казвахме не знаем и всеки казваше еди си кога. Жорката ми каза, че е казал мен примерно, защото хората усещаха, че те като не ме харесва, ще изхвърча по някое време. Така че всичко си беше топ. Отново тук външния локус на контрол, отново вместо Николета да каже, бе така и така, нали, тя трябва да го казва. Аз не съм тук за играта, аз искам да си намеря човек, който всички казаха в началото, за да бъдат популисти и да ги харесват. После оказа, че почти при никого не е така от епизодите, които виждаме до тук, ще разберем, нали, в бъдеще. И
И тогава Николета правилно каза, аз ще го намеря човека другаде, тук няма да цувам задници. Обаче после почна да говори против играчите и да казва, те тук всички се зодят да лулу, те еди си какво, аз търся истински мъж, здрав, така еди си какво. То реално, ние не сме виновни, че Николета търси определен мъж и ние не влизаме в тези изисквания. Тук по-скоро Николета може да спре, като каже, няма мой тип тук и аз по-скоро не съм техен тип и това е окей. Вие би е тъпо, че си хора, защото се надях да срещна други хора, но това е. Но отново може да е била подведена от синхрон и затова да е отговорила малко по-грубо към останалите. Не, че кой знае какво грубо, това е с нормални приказки, но нали тук всъщност поведение. Да погледнем малко коментари. От тук вече от негативни минават на позитивни, лека по лека критикуват се разговорите, отново напълно разбирам, но и казвам, че много хора, ако сложиме на едно място разговорите им, няма да са толкова впечатляващи. Аз съм бил и в БАН, съм участвал в някакви презентации, където слушам хора с IQ двойно на моето и там разговорите също не са кой знае колко впечатляващи. Тук прочетох, чак сега го виждам този коментар, който много ми харесва. Отново се говори за тази тема, която всеки е зает със себе си и колко е готин и не мисли той какво може да предложи, че да го харесат. Па вместо това влиза с едни високи изисквания и този коментар много ми харесва. И затова от сезон 2 много искам всъщност да видим малко работа върху това. Покаста по-скоро да се изберат такива хора. Обаче пък тогава може би ще бъде супер скучно. Още от тук се вижда, че Йордан и Ина са любима двойка. Тези първи епизоди, т.е. по коментарите се вижда и отново аз винаги казвам, всеки да си мисли за себе си защо е така. Аз от това взимам, примерно от Ина, че не трябва, все пак трябва да има някакви граници. Може би тя прекалява, но ще е хубаво аз да има малко повече граници. Нали, затова и моят герой вътре е толкова малко безмислен, защото той просто ходи по газа на тея без значение тея какво прави. А пък Йордан, просто това е мъжкарство. Нали, тук не коментираме емоционалността и всичко, просто мъжкарството. Тестостерон, това помага, че той трябва жената си. И по коментарите, когато се пише за мен, просто се пише на кочето на моя лесно. Няма някакви коментари от сорта на оле, той е много влюбен, тя е много влюбена в него. Нали, хората го виждат. Това го казвам във връзка с подкаста, в който се изкара, че всъщност цяла България е плакала и е страдала за тази връзка. По коментарите, ако се погледне, по-скоро не е така. Сега ние не можем да говорим за всички. После от подкаста на тея се разбра, че не го е имало това нещо. Но отново, ще анализираме всяка една дума, докато не излезе истината. И не пуснат те най-сетне кадри, които кадри ще са как аз се целувам по темето. И още давам синхрони, в които давам двустранни отговори във въздуха. Но отново, все повече и повече разбирам колко ми е била голяма грешката да не уведомявам зрителя за тази стратегия. И може би извинението, ама не знаех, че опция е глупаво извинение. Може би или казваш, или го правя това, или не влизам вътре, за да не стана за смях. И толкова. Тук правя и подсказка към зрителите. Казвам, харесвам тея, защото ми харесва как и работи мозъка. Така, на 45-та минута си давам петия синхрон за тея. Може би един от двата главни синхрона. Докато камерата показва как те са се напили и се натискат и става голямата драма, в която уж ни изневеряват на мен и на Арина. Ние Косара на синхрон на другия ден ме пита, или по-натам, смяташ ли, че можеш да опитомиш тея? Което ми че беше хубав въпрос. И другия беше, рисков играч ли е, риск ли е твоят избор? И аз сега започвам да говоря. Който я опитоми, няма да бъде щастлив, защото я убива, нали, тук заложих на този анализ тип Пел Яворов, като говори за жената и я кастрира малко и говори в трето лице. Тоест някои хора просто ги искаш такива, каквито са, с плюсовете и минусите. И нали, те като виждат, ти по-скоро ще си харесваш някой момиче, който е по-спокойно, що просто не я опитомиш, що просто не я контролираш. И там очевидно отговорът, че няма смисъл. И после започва смученето от пръсти, който казвам, тя разбива нашите разбирания за модерната жена, емоционална е, не е по средата, пък в някакви крайности не я интересува. И аз казвам, има красота в този пламък, аз изпитвам приятно чувство съм изпитал до тук и аз си благодаря за тази енергия, с която ме дари. Аз съм артист, аз имам нужда от това. Това е апел към хората, да не съдим. И тук много яко. И това не е обработено. Аз просто казвам, аз мислих, че тя е една шумна махленка, която просто прави шоу. И нека ми се оказва, мислех, което предполагам минало свършено време. Но после не довършвам, па то се оказа напълно обратното. Просто оставам това изречение там и казвам, не съдете. Всъщност тайно. То не е тайно. Очевидно е, че аз всъщност този синхрон. Да, странно е. Не съдя, не я. Тази двустранност, за която говорим. Така че ето, не че този синхрон има нужда от обяснение, но да. И тогава хората си викат, този човек, той дори не е наранен, какво се случва, нещо, той е фалшив. Което може би е правилно. В това отношение, в този контекст съм фалшив, но с благородна цел.
Започва епизод 3 с също една моя много любима сцена. Извинявам се за енергийния ми тон, всъщност сцената е ужасна, защото ние разбираме какво се е случило с близък човек на Арина. И може да видите, аз през време просто седя така, защото тук си мисля, о боже, това първо ужасно за нея, какво ли ще прави, второ, ако се случи на мен, как ще реагирам, ще бъда ли достатъчно силен. И си мисля тия работи. Сега, аз докато ги мисля тия работи и презумирам другите, т.е. предполагам, презумирам, тогава Йоан става и прави едно невероятно шоу, което аз мисля съм го говорил това в едно интервю. Аз съм ви извадил кадри. То не беше ставане, ходене, връщане, гледане къде са камерите, показване на една мускулна група, на втора мускулна група, една емпатия. Вижте ме, жени, аз съм толкова състрадателен, вижте колко преживявам. Той човек, той не го познава. Айде, тя му е била в стаята, но като изключиме Елена, с които са си говорили, и Симо, който изсваляше звезди, за да бъде добър стратегически ход, както казва той. Защото той после Милия по синхрон казва, това е ужасно, което се случи, те ме подмами с тия целувки, аз щях да играя с Арина до края на играта, което се видя, че изобщо не е така и продукцията разкошно му я върна, за да му покаже, че не е така от епизодите, които сме видяли до тук, те първо предстои да разберем. И така. И затова после това и с Ники го коментирахме, но не се излучи явно, защото сме били груби. Но това беше абсолютно от негова страна. Може да видите там с Ники просто не мърдаме. Седим, дори не отиваме при него, защото ние ня познаваме. Просто не се пречкаме. После става друго велико нещо, може би велико е прекален израз тук, но Йоан сравнява новопоявилата му се пъпка с личното бедствие, което е сполетил Арина. И ние тогава бяхме в шок. И то се вижда, малко изрязна разговора, но той разбира, че има пъпка, влиза в продукцията, бързо има пъпка, какво ще прави, нали? Което показва на този човек колко му е важен външния вид и колко му пречи това всъщност. И после той 4 часа седеше и си изтискваше тази пъпка и се притесняваше как сега ще излезе, да не стане за смях. И се дразнеше, вика, аз какво правя тук, тя продукцията не се грижи за мен, не се такова, вие само ми говорите за... Имаше нещо, което наистина, това сравнение при него беше, мисля, че така последната капка, от която хората, които го видяха това официално съвсем го отписаха. Беше абсурдно. И аз тогава, вече почнахме да виждаме колко много шоу Йоан прави действителност. То после се вижда и в коментарите хората как се реагирали. Данката и Ина продължаваха с техните 5-ти клас срещи, които и на нея много и дотягаха според мен, защото той показваше инфантилно отношение, държание, което и той самия не харесваше, в някакъв просто опит да прекарва време с нея да се забавлява, защото той това искаше тогава искрено. И тя му даваше малко, колкото го държи в играта. И за това цялата сага, и общо за това го преразказваме постоянно и постоянно, но не искам да ги уважавам, като хора говоря само за отношението вътре в тази игра в този контекст. После поредната сцена на Ники и Симона в началния им стадий, в който просто виждаме, аз продължавам да гледам учителката, която подстракава ученика, който пък не я разбира. Симона после на синхрони си показва всъщност, че тя харесва много черти в Ники, които отново тогава не са задължително романтични това за мен. Те просто казват, че той е супер мил, нежен, внимателен, обръща и внимание, грижи се за нея. Но после вижда в епизодите тя как хлътва към Йоан, защото просто търси нещо друго. Но си личи, че е доволна от развоя на нещата, защото си запазва мястото за напред. Тук започват и сцена от грозни разговори между Йоан и Елена, в който той я манипулира, гаслайтва, с други думи, убеждава я, насажда и чувство за вина, за нещо, което тя не е направила. И хората го виждат. Също тук древен детайл в синематичните кадри, в които трябва да изглеждаме готино и уверено, може да ми видите на мен лицето. Стрелбата с лъка беше забавно, тъй като Гуспа ни показа как се стреля с лък и като изключа Симеон, почти никой друг май не беше стрелял. И аз на моят пробен изстрел, който е тук на снимката, стрелата просто ми пада отпред комично. И си викам, леле, сега ще се излагам, но нещо ще го замажа с някаква приказка. Мен Ивка бебе казва, кот ти червеш душата на компанията, свири и ми излиза и пръв. Аз се притеснявам. Пускам стрелата, почти оцелвам балона и беше много забавно за всички, но се кефихме. После всички направиха това, всички целеха много. И продукцията ни казва, хора, стана много добре това. На всички такива игри обикновено се монтират стрелите, защото никой не цели. Отново, ние целим от супер близко разстояние, то се вижда, просто някакъв древен детайл, че не бяхме подготвени. И си казах, че ако някога изобщо ще се върна на кастинг за игрите, ще мина отново при стемятне на брадва, прашки и стрелба на лък, защото просто някаква дупка в моето детство. И така. Така че и вие се подготвяте за такива неща, ако мислите да ходите в реалити. Друго яко беше Симеон като избра Елена и всички се вижда колко се кефиме, защото играта започва да става интересна. Отново, и мен, аз гледам къща на инфлуенсерите, интересна ми е, но там ми липсва такъв образ като Симеон. Защото тук, замислете се, ако всеки си цели по неговата половинка, тази игра става много скучна. Тя стана интересна, защото като в Троя Симеон открадна Елена. После един
преснима на ново разговор между Йоан и Симеон, в който си се набляга на тая мъжка дума в началото, че жени няма да ни карат и Симеон казва думите: аз не мога да ти открадна любовта, аз ще ти изхвърля буклука, което беше... Аз бях скандализиран, си викам, те ще го кенсунат, докато доста мои приятели си викат: айде, той е мега бейс, това е брутално, това е истината. И така се замислиш, че Симеон не го харесваш, всъщност го харесваш. И после момента, в който всичкият труд, така да се каже, стигна до някакъв резултат, а именно да получа вайрал момент с тея, да се направи рил, който да го видят 150 000 души, примерно в Instagram, и после поне 1% от тия хора да видят, че съм забавен и да ми видят музиката и нещо такова. Мога да ми се види в погледа, аз да направя така: yes, най-сетне, защото толкова беше трудно да се стигне до този момент, толкова се мъчихме да я слагаме на срещи, защото тя усещаше, че тук не се случва нищо и тя се търсеше романтични срещи, наистина. И най-сетне толкова работа да се отпусне милата, да си сложи краката в скута ми и да почне да говори глупости и в такива моменти. И продукцията беше много доволна, защото си вика: омага, тия са много сладки. Противоположности, които се привличат, което го коментирахме, че е мит, според мен. И тогава, после вече лека по лека започвах да се отдръпвам, защото имах достатъчно материал. Първо, нейната изневяра, която аз знаех, че мога да преекспонирам, и второ, вече съм си свършил работата, взел съм си тази реклама и се е получила по естествен начин. Не е било като, примерно, Йоан да търси момиче, за да снима сцена от нещо там 365, каквото и да е това, за да може да стане вайрал. Защото тогава пък хората го виждат, че не е естествено и не става вайрал. А пък тук хората виждат, че те наистина просто ги казват тия неща и не следи какво говори, малко връзката понякога няма, и това наистина е забавно. Но не си струва нервите, докато се стигне до там. После разговорите между Йоан и Елена продължават, в които той насажда чувство за вина, тя му казва: тук нещо не е наред, и като ги гледаш, все едно и двамата са в училище. Проблем е, че едната наистина е в училище, а другия е мъж на 31 години. После тук с Ники и Елена го натегнахме Йоан. Ники обра кадъра и заслужено. Той постоянно казваше на хората какво не е наред, което аз обожавах. Това ми беше много така готината част от Big Brother. Без да си преклено груб, просто казваше нещата както са, когато сме всички на масата, без да бъде зад гърба. За съжаление, Ники просто на хората не им хареса и го нарочиха, че бил интригант, че бил еди си какво, по този момент не е бил. И също аз правих същото, което правеше и Ники, но при мен просто някак си минах под радара. И минах под радара, защото хората не ме виждаха за конкуренция. Те ме отписаха, защото те говореше как се чуи дали да гласува за мен, докато Ники беше вътре с Симона в играта. После, напълно безмисления, за мен не е безмислен, може би интересен за гледане, но труден за седене на масата разговор, в който един час участниците коментираха постъпката на Тея и Симон. Главно говореха Тея и Симон, накрая се включваха Симона и Ина. И просто Тея се измиваше ръцете с Симеон и обратното. И не се стигаше до никакъв консенсус. Аз не можах да взема думата, никой не ме пита. Аз викам: леле, сега хората ще ме питат, аз няма да знам какво да кажа, ще трябва да се правя на някакъв много да ме боли, ама па не мога да се правя, че много ме боли, защото тогава няма да е честно за Тея. И за мое щастие никой не ми обърна никакво внимание. Само се обади по едно време да защита Тея, да не излезе, че съвсем съм изгубил интерес към нея. И това беше, мога да се види на кадри. Те не са ги изучили, защото прилича на пародия. Докато Тея седи и реве, аз седа и с Йордан си правим, мога да ми се види ръката как го имитирам и правя пози от бодибилдинга. После с него изцяло си минаваме в кухнята. Аз нещо го успокоявам, защото той се ядоса, че хората се нахвърлиха на Симо, па това е просто игра. И после почваме да си се смееме в кухнята, той да готви, и мисля, че хората и в коментарите това също го видяха. Бе, той изобщо... Йоан, разбира се, дебнеше през цялото време да каже: разбирам, че тук се случва нещо, което не е свързано с мен, но мога ли да кажа, че аз бях нареден от Елена? И Жорката гледа с разкошен. Това не видяхме от Жорката, който ме е яд. Дето в Инстаграм, като пуска сторите и го питат: ти участник ли си? Той вика: не, аз съм водещ. Нали, елементарни шеги, но просто тя каза: аз понеже много уважавах Арина, отидох и го казах, и той голямо уважение си направила. И тия коментари много исках да ги правя и аз. Но си викам, не ми се случва после торнадото, което ще ми се изсипа на главата от тея. Но отново, Жорката получава незаслужен хейт. Жорката е готин. Това, че с него нямахме толкова приказка, не означава, че и той не придаде на този сезон. После разговори между Ина и Йордан. Честно казано, въпреки че бяха фаворити на всички, които коментираха и гледаха, вътре в къщата не им се кефихме. Аз не им се кефих, защото бях много близък с двамата и виждах как се нараняват. Защото то изглежда тук на шега и еди си какво. И не мога да кажа, че Йордан е наранявал Ина, но и нараняваше репутацията. Тоест тя... къщата, хората започнаха да я мразят нея, а в същото време Йордан просто ставаше много труден за комуникация всеки път, когато Ина беше наоколо. Така че тази връзка всъщност вътре за нас беше негативна. Не защото са ни били конкуренция или еди си какво. Просто не носеше готина атмосфера. Нещо такова. Въпреки че, отново,
Аз им свирих и им пеех на края на епизода, мисля, че им пея на медии песента. И те си танцуват, нали, въпреки че аз си пея фалшиво и бъркам акорите, и ние знам и така нататък. И ги гледам тях и все пак им се кефя. Да, това е другото в реалитито. Мисля, че някак си като си в изолация с нови хора, и знам, че това го повтарям, но нямаш строго определено мнение. Много е адаптивно всичко. В един момент мислиш едното, в един момент другото, в друг момент и двете. Малко е странно и може би сега звуча смешно и си противореча. Но наистина се опитвам да ви пресъздам какво е, да си прецените вие един ден, ако влизате примерно в реалити или сте били и сега искате да видите какво се случва тук и така. После разкошна сцена между Йоан и Симона, в който разговор Симона му казва очевидните работи, които всички виждахме, и той се шокира, защото Йоан е свикнал, че ако сложи сакото и гледа така в една мацка, това е достатъчно. Докато тук не беше. Може би на Слънчев бряг работи с минуваващи. И той просто трябва да се оттучи от това и ще се върне в играта. И тя тук малко му седя като психоложка отново, Симона с това нещо, което хората в началото много и се кефиха, после изигра лоша шега, че винаги е едно над разговора, над човека, с когото говори. И така. И тук е готино да се види Йоан как получава един реалити чек. Че не може просто да каже, аз видях, че ние с теб си хвърляме поглед. Макар, че това после проработи. Той обеща на Ники, че няма ходи при Симона, отиде и каза, то се личи между погледите ни. И Симона, въпреки че беше шокирана колко абсурдно това, каза окей. Което за мен, аз тогава дойдох и казах, Симона, очевидно не харесваш Йоан на база на нещата, които си казвал до сега. Това е просто за да имаш екранно време, нали? Кажи ми да. И тя се мести в неговата стая. Какво се случва тук? И още един дребен детайл накрая на епизода. След като аз вече бях получил вайрал мима и се беше случила развръзката между те и Симеон, аз си мислих, че аз съм до тук. И след това вече изчезвам и няма какво да правя. И даже тук на песента, в която свиря и пея, аз ги гледам към тях и за един момент не поглеждам към тея. И от тук нататък вече може да виждате от следващите епизоди, че спирам да я търся толкова тази близост и спирам да бъда толкова около тея, освен елементарните неща. Примерно, когато бяхме на плажа, беше супер студено и седяхме там с часове и всички бяхме облечени много леко. За там също има една много яка история, но ще стигнем до там. И аз там постоянно я прегръщах и постоянно и търках раменете, но това очевидно за да я затопля. И какви други неща. В вайната хората си мислят, че е романтично, но аз там просто бях в цена на роб. В смисъл, там бях в роля и беше лесно да се правя, че я харесвам. И после това беше. Поглеждаме коментарите и затваряме този епизод. Хората видяха Йоан за какъвто е. Какво друго? Тук хвалят Елена, после ще я мразят много. Не знам какво трябва да правим, за да я защитаваме. Не знам защо толкова я намразиха за готина стратегия, която беше идея на Симеон. Мисля, че се повтарям. Ще стигнем до там. И още доказателства, ако погледнем коментарите, хората виждат през играта ми, виждат какво се случва. Ето тук чета. Ориентира се към нея, понеже шматката е само за сира там. Тега, разбира се, няма как всички да го виждат. Явно е трябвало повече да покажа, че не се получават нещата между нас и тея. Аз съм прекалил да го изопачавам, защото започнаха все повече и повече коментари, всъщност от този епизод на там, да идват как аз начало си мислих, че няма да се получи, а той който стои прости за всичко и те май наистина се харесват и тя май наистина ще се ориентира към него. Така че да, всъщност виждаме двете страни, защото току-що го намерих и този коментар. Допълват се. Като цяло, мисля, че тук вече се разделят публиката на възрастни и на деца. Защото децата просто виждат, че сме покрай те и че се смеем и си казват, те са уникални и искам и аз това нещо в живота. Докато възрастните четат между редовете. Но диви и красиви се гледат предимно от възрастни. Аз наистина карам, защото ми е интересно, карам Мишо да ми изпраща статистиките. И е факт, почти няма никакви деца под 12 и всичко е между 18 и 28, нещо такова. От също говори, че явно тогава любовта става превалентна тема, не само в тинейджерството. Но хората сега сме самотни. Също коментари от сорта на те се думка с друг, обясняват се на масата, наши отива в кухнята. Виждаше си всичко. Виждам сега и че коментарите са си за те и Симеон. Аз съм успял някакси да изчезна в бекграунда, което също и е някаква контра за това, че съм дошъл само за реклама. Защото ако бях дошъл само за реклама, мисля, че щях да правя много повече, за да се бутам. Нещо такова. И щях като Макиавели да бъда покрай всяка жена, да правя глупости, да взимам всичкото екранно време, само и само за да казвам, вие после път ми чуете музиката. Ето е, още един, който казва, който си знае играта. Между другото, въпреки че след подкаста ми се изляха много негативни коментари и разбира се повече позитивни, лично отново, защото това са хора, които са субективни. Вчера бях на концерт на Ed Sheeran и като се разхожда покрай стадиона, докато си намеря моите хора, ме спираха постоянно, не преувеличавам, 5 души, съвсем различни, на различна възраст, предимно млади хора, ме спират, конце, ние заради теб го гледахме, ние това, ти си толкова годин, ти си толкова спокоен, ево, дигна класата. Което аз винаги казвам, много благодаря, вие с какво занимавате, опитам се да направя някакъв разговор, доколкото имам време, но
Имам едно момче, това казват на абсолютно всички участници. Примерно спират и на Йоан му пишат много позитивни коментари. Ти си вътре най-готиния, ти си най-великия, заради теб го гледаме. И той си ги пуска тия коментари на стори. И айде, този коментар за финал. Те по-късно на една игра, workshop, каза, че много се дразни, когато трябва да се гримира и че не се харесва без грим. Нещо такова. Ще видим къснем до там. Но всъщност всички, които съм питал и коментари, които съм чел, нали, особено някакви мъже, деца тук за други причини, казва, че те е по-хубава без грим. Което наистина показва сладката ирония на всичко. Всичките опити на тея да избяга от себе си, всъщност тея, когато спря да се преструва, когато не е пияна и е спокойна, което почти не го видяхме, е по-харесвана от нас. Така че има надежда, въпреки че аз по подкасти казвам, че се притеснявам за бъдещето й, защото знам и много други неща, които не мога да споделям. Винаги има надежда. Добре, пожелавам ви успех, мир и любов. В следващият ни епизод ще обхванем нещата до 6-ти епизод и още 2-3 такива клипа и сме готови. И после вече започваме с реакциите на какво се случва в момента в Диви и красиви. Добре, успех!